което сте се Благодаря. заели. Сега отиваме към Балчик, отново на морето. Там се провежда за пети път фестивалът Вия Понтика. Той събира студенти от България, гости от Румъния и Германия. Форумът е подкрепен финансово от община Балчик и продължава до 14 септември. Вия Понтика е идея на известните български актьори братята Ранкови, които са родени в Балчик. Те се гордеят, че са създали уникална фестивална формула, в която дават изява на всички сценични изкуства. Въпреки трудностите, той набира скорост, докато младите таланти трупат опит и получават първите си аплодисменти. Актьорът трябва да бъде много наблюдателен, да има силна, мощна емоционална памет. Тук те се зареждат не само с нови идеи, ами самата атмосфера в града, като че ли допълнително ги зарежда с енергия, защото Балчик е един артистичен град. Спомням си в детските години, тук имаше много художници, които рисуваха, много кино се снимаше в Балчик и в района. В момента върви предпремиерната треска за пиесата «Кървава сватба» с репетиционна маса. Премиерата на театралния спектакъл ще бъде в нетеатрални пространства на 13 септември в Балчик и на 22 октомври в София в изложбената зала на Института Сервантес. Основното е, че тук ние събираме млади хора, единомишленици от различни изкуства на една и съща възраст, на един етап от своето развитие, точно преди да излязат на професионална сцена. Това е целта на фестивала Вия Понтика. Не просто да дойдат някакви представления, които да бъдат изиграни за ден-два и те да се изминат, а участниците да останат малко повече време, да се опознаят и да обминат най-вече опит. В друга част на града бакалаври от Художествената академия в София представят своите виждания за това как трябва да изглежда градската среда. Това е една невероятна инвестиция за бъдеще, защото потенциала на тези млади, съответно от различните видове изкуства, дали са художници, дизайнери, музиканти, театрали, тепърва се доказва, а много от тях вероятно ще станат и светила. А много отдавна си мислиме, че би трябвало младите да бъдат ангажирани с реални проблеми и те по-добре, те са по-обозрими, по-мобилни и биха направили уникални проекти. Залагаме на един спектакъл, който е мюзикъл, който съчетава едновременно и актьорското майсторство, и пеенето, и танците, и пластиката, а именно този комплексен жанр ги показва в най-различна светлина и мисля, че за тях специално е много интересно и много и предизвикателството е по-скоро за тях. А за мен е удоволствието да работя върху един мой любим жанр, мюзикъла. Мнението на старшите в българската арт-гилдия се обединява около това, че тук на Вия Понтика 2012 се изявява следващото ново талантливо поколение. Тук има една много по-голяма отвореност на шлюзите и на сетивата да приемат нови предизвикателства. И това със сигурност е интересно. Любопитното по принцип да си преподавател в Институт по изкуствата е една обмяна на идеи, защото всяко поколение си носи нови идеи. И когато човек престане да се учи, той вече е остарял. Така има някаква възможност човек постоянно да бъде сред едни, в крайна сметка, много взискателни млади хора, които знаят доста. Амбицията на организаторите на феста е до година той да има една обща тема, по която да работят всички участници.